Първото лекарство е алиум сепа или кромит лук. Това лекарство се използва при остри възпаления на лигавиците, които се характеризират с повишена секреция. Алергичният ринит е едно от най-честите такива възпаления. Всеки, който е рязал суров лук, познава ефекта му върху очите и носа, дразнене, което предизвиква силно парене и сълзене. Според хомеопатичния закон на подобието, това трябва да е добро средство за този вид хрема и наистина е така. Основните симптоми са постоянно и често кихане с обилно дразнещо течение, което пари и разранява носа. Наблюдава се влошаване вечер на закрито и подобряване на открито. Може да има и обилно сълзене от очите, но без дразнене и парене в тях. Понякога има и главоболие, което се влошава вечер и на топло и се подобрява на открито. Особено подходящо е при деца, когато обилната хрема или настинка се спуска към бронхите с подобна обилна секреция в бронхиалните тръби, с много кашлица и хрипове. Преди алиум сепа да влезе в хомеопатичната употреба, при обилна хрема и сълзене основно се използваше лекарството еуфразия. Разликата между двете лекарства е, че при алиум сепа носното течение е дразнещо, а сълзенето без дразнене, докато при еуфразия е точно обратното. Тоест, действието на лекарството изглежда основно в носа при едното и в очите при другото.